Ние сме BG Vlogs и това са най-смешните моменти от BG Vlogs. Кажи нещо. Няма какво. Ние сега сме в моето прекрасно, мазно, гадно училище. Мазно и гадно. И тук има картонна пица. Няма да чуем. Нека прескачаме веднага към смешните моменти, снимки и нататък. Ужас! Това е това. Добре. Ужас, вижте го! Ужас! О, не! Дай, прочи. Бахима. Отвъд. Мани, шести. Вижте го колко е кал. Какво? Но защо много? Не! Защо ми го причиняваш?